Здравейте! Преди доста време пуснах един мой стих "Ако" в интернета, най-вече в blog.bg. По това време там публикуваше и Златка Митева "Есен" в blog.bg, която явно беше подучвана да ме дразни. След всеки мой стих тя пускаше подобен нейн напук. Така стане със стихът ми "Ако". Разбира се, аз не оставах длъжна, защото датата, когато са поместени тези стихове, моите и нейните, тези дати говорят красноречиво. Кой се заяжда с кого. Така че автор Есен, отдел изкуства, с прегледани 32 броя от нейно име, беше пуснат стиха и нейн "Ако" след моя, който беше пуснат много по-рано. Тук се касае за 2007-2006. Ето нейния. Ако любовта е самота, дали ще искам влюбена да бъда? Ако в съня е пустота, дали ще искам да заспя отново? Ако навън е само красота, кажи ми как очите да затворя. Ако светът е свобода, ще има ли за нещо да се боря? А ако няма в мен борба, така излишно ще ми е да говоря. Това тя го пусна точно след мое, и то не един, пак със заглавие "Ако". Ако цветята поговорят, ще ми докажат твоята любов. Ако облаци в небето спорят, ще ми разкрият пътя нов. Ако с вятъра ти долетиш и нежни думи ми шептиш, тогава птица аз ще стана. Ще полетя и ще те хвана. Там горе в небесата сини, където чакаш от години, премръзнал и самотен. Цял ти ангел мой, небесен, бял. След този мой стих тя си позволи да пуска подобие, и то не един. Ето как ти отговарям в стих. Ако поискам, утре ще ти покажа къде зимуват раците, о мила. Ако поискам, на всички ще докажа къде ли къси истински си скрила. Ако поискам, ще летя на воля, ще гледам долу твоята неволя. Ще пея, ще се радвам на света. Кради ме, ото и няма да умра. И на лични пуснах следното. Окраде ме шалвареста Токиньо, злоблива и помакиньо. Не те е страх от Господ, явно що в Аллах се вричаш и горкоти. Не посядай, не кради. Гръм тебе ще те удари. Рибките си уловила в мрежата си. Свила си всичко, що си харесала, на дявола си се предала. Но Господ българине, разбери. И на Доган това кажи. В Кърджали и Хасково, където му ближеш краката и... Да не си дошла пак в Плевен, да упражняваш занаята древен. Секира знаеш как сече. Так искат теб. Човек менте. Тези неща бях ги пуснала и при нейните хора, като доказателство. И още, и още. След всеки мой стих тя пускаше подобие на моите. И то само след някакви месеци или година. По същия начин и сега се действа да ме дразнат някои от големите творци, в кавички. Нека са големи, само че аз знам кого да чета. И това е мое право. Това беше.